Легенда, имало едно малко кино, което вече не работело. Табелата отвън била избледняла, а плакатите – разкъсани от времето. Никой не помнел кога е била последната прожекция. Но хората казвали, че понякога нощем вътре още върви филм. Един мъж, любител на изоставени места, решил да провери. Влязъл през чупен страничен вход. Въздухът миришъл на прах и мухъл, а редовете са седалки потъвали в тъмнина. Докато вървял, чул тих шум. Пръщене от прожектор. После екранът светнал сам. Чернобял филм започнал да върви без звук. На екрана се виждала същата зала. Същите седалки. Същият екран. Мъжът се усмихнал нервно и продължил да гледа. После забелязал нещо странно. На филма имало човек, който стои в пътеката. Облечен точно като него. Фигурата на екрана бавно тръгнала напред между седалките. Мъжът замръзнал. Движенията били същите като неговите, но със закъснение. Той направил крачка назад. Фигурата на екрана също. После внезапно спряла. Въпреки че той още се движал. Тогава фигурата бавно обърнала глава към камерата. Лицето й било тъмно. Не се виждали очи. Само широка усмивка. Прожекторът зад мъжа започнал да бръмчи по-силно. Той се обърнал рязко. В кабината горе нямало никого, но лентата продължавала да се върти. Когато погледнал обратно към екрана, фигурата вече не била в пътеката. Била на първия ред. Много поблизо. Мъжът побягнал към изхода. Докато тичал, чувал как зад него седалките започват да скърцат една след друга. Сякаш хора стават едновременно. Когато излязъл навън, киното било тъмно и тихо. Но пред входа имало нов плакат. Черно-бял. С датата от същата вечер. А на него пишело: последната прожекция, само една свободна седалка.